Оф, остава са игра, ме няма никаква игра, ме. Трансформите! Трансформайс. А това е една страхотна игра, която няма никъде как си играе. Ще ти гледам. И да, играта си играе от сайта, който е така, може да го видите. Аз ще го изтегля. Трансформиция.com. Само се... Там му играете като гест, му играете с регистрация, някаква идея. Но предполагам, че ще реши куитнете бързо и ще се метнете през прозореца. Първите е, аз съм станала шаман на първо място, съм била много пъти. Има една секунда сега шаман. О, и сега какво шаман ли си? Не. О, чакай, е, аз съм Венко, Венков, ако се чуете. О, това се движи някакси. Уоу. Как трябва да го движим, стигна до... Всъщност шамана го движи, понеже... Е, виж мене, летя, аз искам да летя високо. Еме. Още една стана! Бързе! Още летя, виждаш ли ме? Изгледнах от мапа вече, е, паднах да летя, спрях да летя. Аз изех сирене. О, аз изех сирене! О, да! Бързо, бутай нагоре, бързо! Бързо, бутай, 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 бутай нагоре! А, бутнаме каштурката! Аре! Аре, не скачай, как се скача? Искам да скачам. Аз искам да скачам. Ай, придувай, ляво, дясно, ляво, дясно, постоянно. Стигай, брат, как? Не, ляво и дясно, ляво и дясно не става. О, ето, влезнах вътре, йес! Йес, хванах играта. Да. Yes, Лазо! О май гад, движа се в някаква каштурка, моля да излез. Ой, шет! Как си излез от каштурката? Никак! А, излезнах. И аз. Всъщност, преди не се излиза всякакво. Може да бъде... О май гад! А то предполагам, че се умира, ако паднеш. Шамане, ми получава само една толкова. Ще имаш някакво цветенце, аз нямам цветенце. Играта е малко детска. Да, виждам. О, не, сериозно. Не, парадо ми, ще аз имам цветенце, защото си го купих. Аз нямам цветенце. Аре. О май гад, той иска ни убие! То шаман е почти го... О май гад! Какво му отрепа? Видя ли как ни... някой ни стреля на майна си, това шамана сигурно. Топ. Да, шамане! Гледай го, погледни го къвъртар. Цвъ, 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 цвъ. Виж, уби някаква мишка. Цвъцко, цвъцко. Мене пък един вмес да ми помогне на един мап, е да ми помогне човека, той ме уби. Е, може да не знаят как се играе. Ти са прости. Са гарни. Ама поне само един път са шамани, после почва по-ново и... Не мога да събирате точки. Спрес. Омага, откъде, кога има пъска? Къде съм аз? Омага! Къде съм аз? Аз не виждам да игра, аз не игра. А, паднах! Не можа да се взима сирия, но паднах да някой ми пише от фейсбука. Yes, yes, не. Yes, не. Yes, yes, уху, я, уха. Не съм играла, толкова. И аз колко точки имам? Имам... Ого, аз съм напреднала. Имам 22 точки, а ти имаш... Ти имаш... 13. Не, всъщност не. Имаш с една точка повече от мен. Трябва се... Качвам по тигавия начин. Аре, брат, аре, помни ладна сега. Как се скача нагоре? Значи викам, редуваш стрелките. Много, много сложно. Аз се... Да, ужасна простотия, тая игра няма никаква логична физика. Знам, просто... Значи викам, аз един път като не влизах в интернет педина и игра. Но просто нещо по-разнообразно се има игра. Тя малко, я. Аре, брат, къде е тук е шаман? Що не ни помогне да се скачим? Кога? Що не ни помогне да се скачим този тапак? Що те глупа? Ама аз почвам таман да се качвам и си обърквам мишката и не знам коя мишка отправа. Не, аз имам сирени, къде имам сирени?
my god! И аз имам сирена, аре се прибирам. Ева. What the fuck? Че ние не сме... Виж къде е сиренето, виж къде е бях. Да, точно. Някой ни метност. What the fuck? Какво дяволите? Да, омага. Остана очи. Някакъв бъдлива. Ама аз продължавам да се движа. Ама те пишат на английски. О, Венко, имаш пак с една точка повече. О, най. Е, това той стрела. О, магай! О, магай, стреляме някъде, аз съм горе. Лета. Взех сиренце. Как се кача по-нагоре? Искам по-нагоре. Взех сиренце, искам горе! Не мога се кача заради някаква тъпа мишка. Аре. Майко, ужас. Аз отрепах някакво... Отрепах... мишката другар. Моята мишка другар. Аре бе, аре бе! Падни бе! Аре падни бе, искам да паднеш поне бе! Къде си ти? Бе, как се кача там горе? Как се кача там горе? Чай бе, ти къде си? Ами, горе? Еме? Абе... Не знам! Не ме ли виждаш? Ама то някакъв тъпанар го дърпаш, ама и не можеш да дойде. Какво на бе? Имаме 35 секунди, няма да успеем. Аре бе, гъс с гъс. Ей, най-накрая! И пак нищо не е направил, разбира се. Трябва да се отиде по-нагоре, а гледа какъв буклук. Пълен буклик, разбираш. Има 7 секунди, няма да ни стигна. Трябва ни чудо. Да, ми за... Да, мен ме прати долу, мерси, но шаман. Штамана и ща привия. Ама те им те разбират! Знам, да това е забавното. Ако няма българин, естествено. Моите съученички в Трансформайс имаха по 5 гаджета. Еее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 еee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 e
Голяма сензация беше миналата година, да се гръва в косвени. Ти колко гаджета имаше в Transformers? Няма, аз не я играех и викам на всеки. Как можеш да играеш с тъпата игра? Няма никакъв смисъл, викам. Аз я играя просто иди и да съм някаква. Нямам работа. Това клип ще бъде интересен само заради чат. Ами, някой да ми каже на какво да снимаме, защото не е. А така напишете какво снимаме в коментарите и също така напишете ако имате... Не. Аре, нагоре, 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 нагоре! О, мага, изкачих се! Това бати якото. Аз го сванах как се скачва нагоре, май. Да, ама аз не нещо. Не съм го схванал всъщност. Е, това бати лесното ниво, гле. Аре. Аре, брат, аре, брат, аре, брат, аре, аре, не мога, бе. Ти близо ли е, Винко? Да. Не мога. Мой,
Моля! Има такъв футболист, деца кака гол хуй. Някакъв китаец или японец? Мхм. Кой е букакито са? Омага, скочи го! Не! Къде си ли ни тоби? Шаман! Та шамана е гек. Напишете в коментарите, ако шамана е гаден педофил, който обарва малки деца. Где си, бе? Кое? Умря ли? Не, отдавна. Не, да. Той шамана ме обара и аз умрях. Езинко! Да, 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 къде си? Това си ти. Сакура хихи. Ева, това е Сакура хихи. Браво. След приблизително... Ама не мога да... С приблизително 5 години ще можеш да го изкачиш това. Не, аз трябва да го скоча, не трябва да го скача. Аха. Ааа, добре, бе. I'm so close. Мама е. Шопо. Тази е много мясо. Аре, няма ли свърши това ниво, бе? 44. Ти имаш 54. И аз съм по-бър от тебе, виж. Дори не знам... Дори не знам какво трябва да се прави в играта, ама съм по-бър. Всички са център на Букаки Туара. Сега... Ага... Аре, нагоре, бе! Бай, мангал! Що не се се качи, бе? Аре, бе, на китара се свири по-лесно, отколкото си игра на това, бе! Гей! О, май, май, се скачих, изкачих се! О, мага! О, мага! Аре, букакита, бързо. Пускай. Еве, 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 еве. Аре, аре, бамбос, давай. Тя, как си скачим отгоре? А трябва минимум отдолу, найс. Аре. Как се слиза там? А, свършихме. Чакай, бе, това... Аз си помислих, че съм друга мишка, човек. Да, наистина, и аз не е финишля. Ама твоя финиширах преобеден. Аз си помислих, че съм друга мишка, и го финиширах най-накрая. Да, за предните, бе. Е, нищо хво, аз пак съм про. Ама да те видя кога ще останеш шаман, да видим какво ще правиш. И сега ще видиш какво ще правя. Кога ще станеш шаман? Мой ред ли? Ами ако станеш първи и ти спиш и не му. Е, трябва да съм първи ли? Видиш, че се облича в гадни дринки с пера и видиш, че имаш отстрани едни купчета, летвички и рази, значи си шаман. Първи ли трябва да съм какво? Първи ли съм вече? Кога съм пръв? Не, имаш още хляб, кога еш. Кога аз, къде съм Венко? Венков отстрани ли трябва да си някак? Си, имаш 64 точки. Бе, има едно такова с играчите. А, го е, още малко, аре, като ще се върнем, като съм Букаки. Аре, чао. Чакай, какво става? No! Чакай! Чакай, че не мога да продължа да снимам. Пребавя се. Представам си как е изглеждало настрани. Само, о, ето, ето ни. Мишката ми ще отсъка по два пъти и се прецаква. На следващото си играеш с първи. Винко, 58 секунди! Да, какво? Мислях си шаман. Юде, тая мишка е като скили. Ха, да. Те си купуват разни, да, аз купих цветенци.
Готва. Готва. Това е котката. Остави да си лежи, бе. Значи, една сутрин се събуждам и усещам нещо зад гърба си, пак тя се е излегнала като мен. Аз едно си усетих нещо в гащите. Как същата поза като мен не беше. Найс. О, ето, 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 аз съм... Как съм шаман? Не, не съм още. Шаман ли съм? Не. Защо? Сигурен ли си, че си жив? Финиширахме. Не може да се финишира. Що? Фактически не е възможно, защото си шаман. Не бях шаман. Как не си шаман? Ами май няма шаманната с карта и бъде. Верно ли, сега какво не аз съм шаман? Ами... Не, пак ще си шаман, може би. Не, не се знае. Ако не си сега... Ако не съм сега... Просто да му мислят. Ами аз съм втора. Сега е му мислят. Его е, шаман съм! Оооо, ето ме! Двамата сме шамани! И двамата ли? Да, и аз съм шаман, виж го! Йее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 ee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 e
Ами, виждаш ли тия такова? Значи аз трябва да правя по... да коскам часа. Ой, бе! Ева, паднах и умря! Ама, да, снима ли, бе? Да. Снимаш ли, бе? Да. Трябва да направя път към моите. Какво каза? Правя път към... О, наредиха са! Уу, бра! Чай, бра! Анда, бра, фейда, бра, фейда, бра... Ой, не, мога нищо да правя, бра! Много съм зле. Летичка, нещо не е била. Чай, стой, че, брат, стой, че. Ама, вързай, но потеш ли е това, нали, бе, глупак? И дано да ви е харесало клипчето. Според мен играта беше много забавна. И... не се справи с шаманското. Много добре се справих с шаманското. Вижте, никой нищо не направи. Това беше идеята. Виж, шаман, бе, колко е. Ема някъде те беге, бе! Йей! И да ви харесало, това е всичко, аре, чао!